С гангста трябваше. След горе-долу тежка пиянска вечер за някои, разбира се, дойдохме да убиеме глада в... Аз дойде сексуална вечер. С любимия гръцки гирус. И ето какви са жертвите и останките от тях. Аз за Discovery Channel ли го снимаш? Тук е най-много. Три. Не, чакай да кажем. Тройка, за банката тройка. Шведска. Тройка. Loser. Let me see that. Loser. За мен е двойка, признавам се. В момента Двойка се още борим, си. продължавам да се боря с втория. Чакай, малко така да. Давай, напаряй животно, напаряй. Малко лючичко така. Напаряй, прасе. На батко! Yes, baby! Yes! Нас, какво забъркахме, бате? Какво се забъркахме? Аз да казвам ли, че става въпрос за 3 хап? Обаче дропна. Или да не се брои. За втори път уважики не в това заведение. Ясто. Ще ви водя в Чкембенджиница мазна мутка. Има така, да. Son of a bitch.